Здравейте, приятели! Добре дошли в това видео с заглавие BWIN Casino BG. Големи залози, топ стратегии, лесни печалби. Днес ще разгледаме игра в българско онлайн казино, като ще обсъдим как работят различните игри, какви подходи могат да се използват и как да вземате поразумни решения по време на игра. В това видео ще видите реален геймплей, както и анализ на ситуации, които често се срещат при слот игрите и другите казино формати. Основната идея не е просто да наблюдавате, а да разберете как мисли един играч, когато избира стратегия, контролира залозите си и следи резултатите. Един от ключовите елементи в онлайн казиното е управлението на банката. Много играчи правят грешката да увеличават залозите прекалено бързо, особено след серия от загуби. Поразумен подход е да се придържате към предварително определен бюджет и да не го надвишавате. В видеото ще видите как се прилага тази стратегия на практика. Също така ще обърнем внимание на избора на игри. Някои слотове имат по-висок RTP, което означава, че теоретично връщат по-голяма част от залозите в дългосрочен план. Това не гарантира резултат във всяка сесия, но е фактор, който много опитни играчи вземат предвид. Ще разгледаме и темата за бонусите, как да ги използвате по-ефективно и какви условия да следите. Не всеки бонус е еднакво изгоден. Затова е важно да се обръща внимание на изискванията за превъртане и ограниченията, които могат да се приложат. Докато гледате видеото, ще забележите различни подходи към залагането от попредпазливи до по-агресивни стилове. Всеки от тях има своите предимства и рискове, и изборът зависи от личните предпочитания и опит. Важно е да се поддържа баланс и да не се вземат импулсивни решения. Под видеото ще откриете играта, която се показва тук. Така че ако искате да я разгледате по-подробно, лесно ще я намерите. Това дава възможност сами да прецените как работи и дали отговаря на вашия стил. Освен това ще обърнем внимание на психологията на играта. Контролът върху емоциите е изключително важен, независимо дали сте в серия от успешни завъртания или обратното. Спокойният и рационален подход често води до по-добри решения. Във втората част на видеото ще видите как се променя стратегията при различни ситуации, например при активиране на бонус рунд или при продължителна серия без значителни резултати. Това са моменти, в които много играчи губят контрол, но именно тук дисциплината играе най-голяма роля. Отново напомням, че играта, която виждате, е налична под видеото, така че можете лесно да я откриете и да разгледате функциите й. Това е удобен начин да сравните теорията с практиката. Накрая ще обобщим най-важното – избор на подходяща игра, разумно управление на средствата и ясна стратегия. Тези три елемента могат значително да подобрят начина, по който подхождате към онлайн казиното. Останете до края, за да видите пълния анализ и реалните резултати от сесията. Това ще ви даде по-добра представа как различните стратегии работят в реални условия и какви решения се вземат във всеки етап от играта.